Здравейте, аз съм Нарутуе и днес ще играем Майнкрафт. Аз преди това малко се поразвих, защото Домарзара пусна клипа. И добре, както виждате, тук сме, ето взел съм някакви неща. Имах бонус чест за камената, братва. И тук, както виждате, не е спалнал пред някакво село. Не спалнал пред село, ми съм спрял пред село. И сега ще потърсим ковачница, ето я. Така искам. Така, нека да вътре ще има чест, нека айде вече. Аз мисля да се заселя някъде близо до селото, за да мога да им ползвам фермите, но... Уау! Дай. Добре. Хубави неща имаш тук. И добре. И да, като за начало казах, някъде тук за вътре. И там някъде. Без това си имам изглед към селото. И тук е идеалното място. Всъщност, да ви кажа, знаете ли какво ще обера фермите и ще отида, защото в такъв баям не ми се живее. Нито в пустина или нещо. Просто тук ми е тъпо. Така, кирка имам, добре. Дем се има малко от таковата. Да, и добре, айде. Тук ще взема кабло. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, и 3, така. Тук ще взема честа и така. Добре. Иска да живея тук, защото имам голямо изобилие от животни, пълно е с животни. Както видяхте там, в пътчето на селото имаше доста крави и доста неща. Тук също видях някакви доста такива къщи, от които ще взема книгички. Така. Някакъв идиот или не? Добре. И точно за това съм тук. Тия полачки ме кефят много. Да видим ти какво предлагаш. Тъй на скъперника. По-тук не го си излезе. Ти какво предлагаш? Ще да ви фарциза. Да. Гледайте, пълно с животни. Просто... Значи ми трябват картофи. Картофи. Не картофи, ми моркови. Е, такива семенца. Не ще вземам семенца. Аз семенца иначе имам 10, мисля, че има в да се скочи. Но семенца, като толкова не ми смисъл, толкова семена не ми трябва. Тоест, семена ми... Така. Сега остана да взема само картофки. Дано да имат картофи. На пазара, да. Не бе, сериозно, картофи не имат ли? Бах ти бедните. Ферма. Ма тук с необработено дърво, верно беше. С необработено. Сега с дърво. Ма е по-лесно. Лесно? Какво? Да. Добре, тя нямат ли картофи, бе? Всичко моркви... Или картофи, бе? Ето картофи. Право. Ще правя печени картофики. Печени. Искам да има пържени. Или пък да направя чипс. Трябва да смериш с нече картофките. Добре, само влям се. Да, къща. Не е в тази къща. Нито пък в тази. Иначе трябва да е в третата. Ето. И тук не е. Абе, не ми трябва. После ще обясня. Така. Това е някакъв празалка направо. Така. И сега ще
си намеря нещо. Някакво байомче. По-хубаво. И да не е пустиня. И може би сега ще спра клипа, като намеря байома или нещо, защото както знаете е паметта. И така, въпреки че се опитвам да освобождавам памет. И то много, 30,5 игри. Не че много игри, но... Да, май това ще е края на клипа и посетихме селото, това е първи епизод. Това е първи епизод, не гледайте миналия първи епизод на някакво оцеляване, просто защото си изтрих света. И това е първи епизод на новото оцеляване, на който свет няма да изтрия, без да искам. Ще къде отих заради този лак. И добре, май това беше всичко. Споделяйте, гледайте, харесвайте, абонирайте се и очаквайте втори епизод. Чао!